Хей, здравейте, приятели! Това включване е провокирано от един разговор, който приключих само при няколко секунди. Един разговор с един изключително готин колега, който работи в автомобилния бранш. Колега, с който обменихме няколко приказки. Той ми разказа неговата история и попита всъщност защо пише учебниците, защо споделям знанията, защо споделям ноу-хау, защо споделям експертизата, която имам и която изкарва пари на мен и на екипа. И реших да направя това кратко видео, за да споделя с вас, с всички, които консумират тази експертиза, тези знания, тези съвети, този ноу-хау, защо всъщност го правя и каква е причината. Истината е, че може би преди вече 7 или 8 години бях малкото момче, което търсеше информация, нямаше почти никаква литература на български, нямаше почти никакви неща, които да можеш да фанеш, да се образоваш, да дигнеш своите умения. Всичко ставаше на базата на Бай Пешо, който работи от 20 години, Бай Гошо, който работи от 20 години, отиваш, взимаш някакви практики, умения, нещо, което може да е добро, нещо, което може да не е добро. И идеята е, че отиваш и се учиш от това нещо и това беше единствения начин да трупаш умения, единствения начин да научиш нещо. И литературата на български език, аз към тогава, към този момент, знаех няколко думи на немски и изключително малко думи на английски и ми беше невъзможно да си набавям литература, която е на друг език, беше ми невъзможно да трупам умения по този начин и преди 7 или 8 години не беше чак толкова развита системата за обучение през интернет и това, което трябваше да се случи всъщност е да намеря някакви варианти, в които да си намирам някаква информация. Както всички знаете, изключително много се кефа и аз и екипа на автомобилите от Volkswagen групата, автомобилите, които всъщност правим, поддържаме, ремонтираме и така нататък. И това, което аз избрах като избор е не да се уча от Бай Пешо, Бай Гошо, Бай Иван, Бай Еди Койси, който всъщност, когато се загледаме в модела, този човек не е абсолютно изобщо лош, но за 20 години неговото развитие е от гаража, който отворил преди 20 години. Най-вероятно съвсем малко във времето. И ако това целим е за нас и искаме такова развитие, това е абсолютно окей. Обаче ако искаме да направим нещо значимо, ако искаме да направим нещо мащабно, трябва да се учим от титаните. В случая титаните бяха немците, бяха Volkswagen, които имаха изградени вече училища, системи за обучение на механици и хора, които искат да се занимават с това, с което аз се занимавам. И вече произвеждаха от много години готови кадри. И това, което направих е просто да направя избора дали да уча от Бай Пешо, Бай Гошо, Бай Еди Койси или пък да взема ноу-хауа директно от Германия, от немците и да го донеса на българския пазар. Разбира се, това не беше никак лесна задача, тъй като, както казах и по-рано, не знаех към конкретния момент нито немски, нито английски, единствено с добрия стар български, който не ми вършеше никаква работа. За това нещо успях да взема преводач, с който да усвоя ноу-хауа от
от въпросния немски пазар и това е и причината, която до ден днешен е актуална. Супер много хора и към конкретния момент не знаят чужди езици и алтернативата да си вземат нещо по-различно от бай пешо, бай гошо и така нататък е да си наемат скъпо струващи преводачи, да отделят ресурса време 3, 4, 5, 6, 8, 10, 15, 60 месеца и така нататък, да отидат в друга държава, да си плащат превиваването на себе си на преводача там и така да вземат ноу-хауа. Всичко това е почти невъзможно за средностатистическия механик, човек, който иска да се развива и общо взето затова супер много хора потъват в порочните практики, които има на българския пазар и буквално преповтарят грешните модели, които не работят. Това, което направих и което правим с екипа от известно време насам и с академията, и с сервиза, и с обучението на клиенти, и с тези лайв видеа, е просто да даваме нашите знания, нашата експертиза, нашите умения, това с което работиме на ежедневна база, това с което обслужваме клиентите по най-добрия начин, това с което ремонтираме автомобилите така, както завода производител е предписал и това с което запазваме стойността на конкретен автомобил максимално близка до тази, която завода я е произвел и е пуснал в обращение. Което е изключително важно, защото клиентите търсят тази стойност. Тази стойност, която запазва автомобила им, дори и след като те вече са го експлуатирали и ползвали известен период от време. Всеки иска да ползва конкретен автомобил, след това да го продаде с минимални загуби. Това става, когато сервиза, който поддържа конкретния автомобил, знае това нещо и се грижи по най-добрия начин за него. Това, което си говорихме с колегата преди малко, помежду другото, поздрави Йордан Михайлов, изключително адекватен бич, може да чекнете в момента, гледа даже. Това, което каза колегата е: добре бе, каква е твоята история, защо помагаш на хората, защо предоставяш всичките тези неща и всичко това безплатно. Да, наистина имаш някакви обучения, някакви неща, на които хората, за да дойдат, дават пари, но има изключително много безплатна стойност. Защо го правиш? Никой друг от този бранш не го прави. И отговора на въпроса тук е, защото знам колко е трудно да търсиш информация и да няма на твоя роден език. На твой език, който си се родил с него, който го разбираш, който ти е изключително лесно да слушаш информацията на него. Това е причината да правим ето тези учебници. Учебници, които всеки един механик може по най-лесния начин да отвори въпросния учебник и на собствения му роден език да разбере информацията, която го интересува, информацията, която ще му даде нови умения, нови знания и след това ще може да обслужва клиентите, с които работи на ежедневна база в пъти по-добре и да щупи и грешните модели, които е научил от Бай Пешо, Бай Гошо, Бай Иван и самия той да расте. Растяйки да дърпа хората от екипа, с които работи нагоре. Защото в повечето случаи масовия модел е хващаме се 5 човека, правим екип и всички потъваме надолу. Когато се обърнем след 20 години, не само сервиза, в който работим, не се е развил, ами и е свалил нивото
многократно надолу. Има изключително много примери на пазара. Има изключително много, много познати брандове, за които може да се сетим във времето. Познати брандове, които вече не съществуват. Точно поради тази причина, че когато работиме с грешни модели, стойността, която даваме на нашите клиенти, е изключително понижена. Когато клиентите не намират стойност, клиентите спират да консумират марката, бранда, екипа, съдържанието, което получават и така нататък. Така че това, което мога ви препоръчам, е чекнете ето тези неща. Не мога повярвам на колко ниска цена ги продаваме в момента и буквално всичките знания, които имам ето тук в главата, всички добри практики и умения, с които работим на ежедневна база с екипа, са събрани в няколкото учебника, които съм написал, и повярвайте, изчитайки ги, разписвайки ги, елементарно е просто да копирате модела и да вървите нагоре, да направите нещо, което е пробив в тавана, пробив в вселената, пробив в старите ограничаващи модели. Много хора казват: ама то тегаво на българския пазар, не се получават нещата. Ние също работиме на българския пазар и смеят да твърда, че не само, че сме успешни на този пазар, а и нещата се получават. Пример сме в живота, може да сме или пример, или предупреждение. Доста хора избират да са предупреждения за това как не трябва да се правят нещата. Смея да твърда, че сме пример и много, много от хората, които ни следват, показват това нещо. Много хора избират да вземат добрите парчета от нашия модел, да ги приложат към тях, съответно да постигат по-добри резултати, да обслужат клиентите по по-добър начин и да дават повече стойност. Супер много хора казват: добре бе, как мога да направя аз, как мога и аз да съм успешен. И истината е, че всичко си зависи от вас самите. Горещо ви препоръчвам, чекнете учебниците, вижте какво се случва вътре, чекнете безплатното съдържание, което постоянно трупаме за вас, и вземете тези малки елементи, които ви правят впечатление, и сложете към вашия бизнес модел. Давайте изключително много стойност на вашите клиенти и вярвам, че нещата скоро ще се получат по най-добрия начин за вас.